Здравейте, нещастливи на панки, де че ме убият. Тук при мен е тъпанара Джо. Не, тук при мен е Васил. Къде живееш? Шадуеща. Шадуещи. Ела, опа. Не, паднах. Оф. Ти къде си сега? Не мога да се намерим по някакъв начин. Те пръсна от бой сега. Опа! Ставни хвъргачка. Ти с какво си? Боксто не казаха, обдейнати. Опа, лянка. И аз ще го апдейтна скоро. Идвам тук да убия един гейманшал. Айде, умирай. Куче! Айде, аз ще търся цялата карта сега. Не! Пак паднах. Тая карта не ми е от най-любимите. Това убили някой. Опа, Лянка, добър ден! И то се метна. И аз ще метна и сега. Не! Оф, падна. Оф, нещо почна да ми засича. Не! Оф, по таван. Не, убиха ме. Също ще почна клипа наново, знаеш тази работа.